Добре, няма да спорим. Ще ти донеса, ще отида, ще купа една нова помпа, сега ще ти сложи. Ма защо? Чакай, обясни ми защо си ми монтирал стара помпа. Кога ни с тебе като говорихме? Защото сега или... трябва да те... Дай сега спокойно. Защото трябва да дадеш 460 лева за една нова помпа. Такава помпа ли бе? Да. Такава помпа с 460 лева? Да. Не Делчо. Да. Аз от Марс ли падам според теб? Не, сиди тук, сиди тук да се разбереме и не искам да викаш и да ми ходиш напред-назад, че мърдиш ли, какво ще правиш? Ами, глупости. Сиди да се разбереме. Сиди, Жоре, ти за малко да се разбереме, така? Какво искаш да се разбереме? Искам да се разбереме. Да. Здравейте и добре дошли в новото ни видео. Защото ти при първоначалния разговор на мене ми каза 2300 лева. Аз за това казах, какво ти казах, мъжката приказката. Устроена цената, правим го. Викам на Делчо, може ли нещо? Ако нещо остане, излезнат. Чакай на секундичка само. Ако нещо стане излишно извънредно, або то няма какво да стане. Максимум да скочим до 2500. Така. Човек, аз си правя сметката. Така. Ти ми идваш тук с някоя бележка 3000 лева. 2958 лева. Това са всичко. Не бележка. Това са всичко материали, които са вложени, Ерика. Добре. Провери ги всички. Добре, ще ги проверя. Ще ги проверя. Ето, аз ти си ми написал 220 лева помпа. Да. Втора употреба, да, на която ти ми даш гаранция. Аз ти я дам. Втора употреба. Никога сме говорили, че ще слагаме нещо втора употреба. С тебе да дойде ли сме такова нещо? Да не изпадаме тия подробности. Аз ще я смина помпата. Ще дам от мене си 460 лева. Обещаваш ли? Да не се отметниш, ей. Аз ще я смина помпата. Ще дам от мене си 460 лева. Не, не, не. Ти сложа грунфос. Защо няма да ми сложа грунфос? Защото е 460 лева. Ще дам от мене си 460 лева. А какво ще ми сложиш? Ще ти сложа дап, ще ти сложа... Друга помпа, разбираш, но няма да е грунт. Кажи ми ти защо на мене... Втора употреба 220. Ти на мен... Чисто и нова е 460. Ама ти на мен не си ми казал, че ще ми слагаш материали втора употреба. Остави ми го това лист тук, той ми е важен. А той за тебе, той да, за да. Тебе съм го ставил. Благодаря ти. Аз за тебе съм ти го ставил. Казвам ли, че за два дена ще ми направиш това нещо? За два дена не съм ти казал. То ви се ти не може и за два дена да свършим. 34-так. Първи, трети пета, е неделя. Трети, значи пети или шести. На шести да кажем. Защото... Шести не ме е добре на мен, човек, защото аз работя. Аз в петък и събота съм едните, в които мога да изкарам някой лев. Петък, събота... Не ли? Аз... значи ти... Ако можеш да дойдеш във вторник, нали те говорихме, във вторник, ако дойдеш, сряда, и четвъртък да мога да си оправя вече нещата, да мога в петък да си дойда аз на работа да си скарам някой лев. Аз те разбирам. Не ме разбираш. Аз те... То ви се ти не може и за два дена да свършим. За два дена не съм ти казал. Колко дена става? Добре. Три дена ти казах. Кажи ми за помпата, защо си ми сложи втора потреба помпа? Защото да не те товаря излишно. Ма ти си товарял ли си? Как не ме товариш излишно? Ти ми дигаме цената с 560 лева на той, което сме говорили. Вземи нова помпа и за това. 560 лева над това, което сме говорили. Ми дигаш цената, за да не ме товариш, така ли? Да. И ви купи чисто нови радиатори, при положение, че ти пратих линк, откъде може да купим втора потреба радиатори. Което с тебе го говорих. Когато го говорих с тебе. Еми ти обади ли ми се да ми кажеш, купуваме. Ма какво да? Ти обади ли ми се, че ще дадеш аванс? Ти ги даваш на някой аванс. А на някой сега ги давам аванс. На някой си. Те не стигнаха до теб ли, какво? Не, те стигнаха. Еми какво? Ами аз като ми дадат аванс, почвам да действам, да събирам това, което ми трябва. Аха, без да се чуеш с мен. Без да се чуеш с мене. Ти чули ли с мен? Не защото с тебе, бе! Ти чули ли с мен, ще дадеш аванза? Чули ли с... Дали ти ми каза, аз ти казвам, ще ги пратя п***. Дикам, той до вечера е вкъщи. Това за втория аванс. За първия аванс, аз ме изненада и Дидо даде 1000 лева аванс. Защото сме се разбрали, защото ми казваш цена 2200 лева, 2300. Сега ми казваш 2958 лева си ми написал. Къде са 2300, къде са 3000 лева, бе? 3000 лева за два радиатора, една лира и един бойлер. Предположи, че съм си купил печката сам. Така. Жоре, ти окей ли? Такива ли за цените? Какво става? Да, аз от... И 5 може да е. Зависи. И 5 може да е? Не знам. Добре, добре. Не знам кой е. Тя се...
По телефона те питах, сложил си ми помпа втора употреба. Ти ми викаш как помпата е нова. Вчера по телефона аз говорих. Казвам, че се забрай ли го? Значи много почнахме да си кривим приказките. Значи явно не се слушаме като говорим. Добре, ние да приключваме. Аз се сварям помпата, отивам ще намеря една помпа, ще ти сложа и приключвам всеки приказки. Как приключваме? Направи парното, бе. Ма аз съм ти го направил, да какво искаш да ти прави? Искам да тръгне парното. Да... Аз, парно, аз не пускам, защото това е опция, която допълнително се заплаща, като ти прави пробите топлите. Това знаеш ли го? Не го знаеш и не те интересува, ма не? А ти просто идваш тук, връзваш някакви тръби, както дойди, дали ще тръгне, тебе не те интересува. Трябва да си плащам допълнително, така ли? Има едни, се казват хидравлични проби и топли проби. Хидравлична проба значи студена проба, ти се пълни стълата, се проверява за течове има ли няма. Топла проба ти се пали, ти се завърта инсталата да се топли тръбата. Ти нещо такова казва ли си ми в самото начало? Бе? Какво да ти кажа? Как, какво да ми кажеш? Бе? Идвам да питам колко ще ми струва да ми направиш парното до UPS няма, помпа няма, умъни това включено. Аз съм ти казал UPS, аз няма ти купувам UPS. Ма не, не си ми го казал. А, добре. Сега всичко не си ми казал това, не си ми казал она. Аз му кажа, че му благодаря, дед ми е за контакт. Аз ще му благодаря. Какъв човек, бе, човек? Ти ми каза 2300 лева. Аз... Благодари ме. И аз ще му благодаря. Топли проби ще ми... Колко струва, бе? Топлата проба. Топла проба струва. Колко? 800 лева. Не струва 800 лева. Колко струва? Казва, добре бе, кажи колко струва. Така да имаш там в офертата в това топла проба струва. Това няма никаква оферта, няма бон, няма мон. Сложил си ми ДДС, МДС. Добре? Какъв бон да ти сложи? Фискален бон, бе. Нали ми носиш тука сметна си ми чаки ДДС-то, бе. 20% ДДС ми носиш някаква бележка. Малко просто. Принтер ли? Кой е това? Да ми покажеш, че имаш принтер. Не да ти покажа принтер. Какво? Да ти покажа колко излиза всичко. Това на най-селска таблица, може ти го напиша аз и да излезе и тук 8000 лева, бе, човек. Ама ти си го направи, ако искаш 18000 лева. Абе, не зелчо, не зелчо, така ще обаче. Ти направо злоупотребяваш с добредата ми, човек. Не, ти злоупотребяваш. Ти злоупотребяваш. Аз ти го казвам коректно. И честно. Аз вчера те питам по телефона. Помпата нова ли е? Ти ми викаш нова е помпа. Не съм ти казал нова. Казах свалена помпа, употребявана. Не съм ти казал. Моля ти. Гледайте, не да вземи нова. Вземи нова помпа, свали помпа. Я все съм очаквал, но 45 години за мен такъв клиент, като тебе не съм имал. Съжалявам, че ти го казвам. Добре. Не си имал. Аз проблем за парите не съм правил от това, което ти си казал. 2000 лева съм ти дал така на ръка на доверие. Няма на доверие на докол, бе. Доверие. Ти процедираш така, аз не процедирам как така. Как ли човек процедирам? Как не процедирам? Така. Как? Да отворя там да... Не бе, тук крановете са затворени. Виж, аз тук стоят листочи от тръбите ще изтече. Моя грешката част на Изуса е така, ти ги насметах без председ. Трябва да ти направя на оферта като тая подробност. Ама за това те извиках, бе, Делчо. Аз те извиках тук, кажи ми колко ще струва. 2300 лева. Най-много да скочи 2500, ако нещо се обърка. Какво се обърка? Сложи повече тръба ли? Кое се обърка? Ми, много повече фитинги, много повече тръба, всичко много повече. Сега тук поправете ме ако греша, но според мен много повече тръба може да отиде, ако аз поискам да се сложи още един радиатор в някоя съседна стая или да поискам нещо допълнително извън нашите оговорки. Значи нито стаите са станали по-големи, нито радиаторите съм решил да ги преместя на по-далечно разстояние. При предварителната оговорка казахме радиатор ще бъда тук, бойлера не съм го променил, казал съм къде ще бъде лирата. Как така отиде много повече тръба? Значи това, че той не може да смята, аз каква вина имам за това? Има рулетка, опъваш, мериш. Нали? Аз така си го мисля от гледна точка на клиента. Той как си го смята това, че отива много повече тръба? Не знам.
И реално, според мен, отиде много по-малко тръба, защото двата радиатора са захранени с едно трасе. А реално трябваше да бъдат с две трасета. Всеки радиатор да си бъде на собствен кръг, мисля, че се казва това. Така че, как отиде много повече тръба? Много повече фитинги. Окей, фитинги, пак, как са отишли много повече? Никъде тръбата по средата не е срязана, за да сложиш повече фитинги. Има фитинги на радиаторите, има фитинги на колекторите. Къде повече има фитинги? Как отидоха много повече фитинги за 5-600 лева нагоре? Така смятам аз. Продължаваме с видеото. Ма ту се, 800 лева отгоре, бе, човек! През тия 3 дена аз бях при тебе, защо не ми каза, е, дидо, тук се оскъпяват нещата, вземай се, отказвай, ако не ти стигат парите. Аз ако нямам пари, къде ги дам тия неща, бе, човек? Неща, имам предвид пари. Аз не съм тръгнал на никой да вадя душата. Как да не ми я вадиш, бе, човек? Не, как? Какво? Дошел съм с кафала за гуща, давай не, парите ли съм казал? Извинявай. Не, донесе ядосите, вижте плод. Плод може, контроли се вариантите. Като че ли аз съм ти задължен с нещо, така се държи с това. Защо да си задължен, бе, човек? Аз си плащам, бе. Задължен си ми да ми направиш парно. Казах ти до последно, не съм ти казал, че проблеми ти ще имаш с парите, нали? Каквото кажеш, съм ти казал, че ще ти го дам. Казал ли съм, че ти ще имаш проблем с парите? Казвам, че не постъпваш коректно. Той никой не казва. Не постъпваш коректно. Не постъпвам коректно. Не постъпваш? Защото ни при разговора не си ми казал, че ще ми сложиш толкова втора потреба. За да стане като излиза. Ще ми кажеш, бе! Ей, дитко, е тука нещата се осложняват, излизат повече, по-скъпо става. Да си направя сметката, аз те спорят къде ги взема. Да не ги купая в градината. Трите дена бях от сутринта до вечерта, докато беше тука, бях при тебе плътно. Жора, така ли беше, бе? Така е. Не беше ми редно да ми кажи, абе, оговорката, която сме направили, надвишава това, което сме се разбрали. Аз не мога да ти я кажа на износ оговорката. Кое да работи? Първо да седна, ти смятам или да работи? Човека две неща едновременно не може да прави. Не може да смята и да работи. Само работи. После като сметни, вас главата ви боли. Поне мен де. Но... Ясно стана. Кое ти е ясно, бе? Всичко бе. Не ви знам оговорката. Никой мисли, че аз съм някой хлапак на срещата. Ама не, ти мене ли ме виждаш, че съм хлапак и ще ме ебаваш мене, така ли? Аз не те ебавам. Написал съм е тук нещо, както ти дойде. Доставки си ми написал. А какво ти е? Какво? Доставям ти ги тези неща, бе. И отдолу ти пише труд. Ти какво искаш да ти пише? Какво се толкова е? Където с труд, бе? А? Къде е труда? Ето ти го труда, бе. Монтажа на инсталационни работи. А? Това ли? Да. 120 лева. На точка. 5 точки са 600 лева, момче. Добре, бе. Окей. Нещо... Ще се разберем, бе, спокойно, бе, човек. Няма да имаш проблеми за парите, ще ти ги дам, но Дидо, това не ми е некоректно отношение. Не, това не е хубаво. Защо? От мене се изисква аз да ти платя. Аз ще ти платя. Не, ти със... Каквото си ме написал на този фърчаш лист, аз ще ти го платя. А не е фърчаш лист. Това нещо няма ли фискален бон прикрепено към него, защото ти си ми сметал и ДДС, което е много грозно, да направиш на глупак. Това тук за ДДС-то го казвам, защото според мен тази сума, която той я иска, реално няма как да я постигне без да си сложи ДДС-то. А реално, след като ми начисляваш ДДС, ти трябва да си платиш ДДС-то. Доколкото аз знам, когато се плаща на ръка, трябва да има фискален бон. Фискален бон не се изисква само когато се плаща по банков път. Аз всичките пари съм му ги дал кеш. Тоест, за това го казвам това нещо, че е много грозно, след като си ми начислил нещо, реално покажи ми, че ще го платиш това ДДС. Затова пет пъти повтарям, че това е просто един принтиран лист и за мен това нещо не е фактура, не е фискален бон, не е платено по банков път, платено е кеш. Това нещо е фърчащ лист, което си ми донесе. Не е фърчащ лист. Ти четеш ли? Какво пише? А, човек, ти можеш да напишеш тук каквото искаш. Ма каквото искаш. Това нещо, ако няма фискален бон. Ма това не е фактура, бе, момчен. А какво е това?
Да видя, че имаш принтер и разбираш на ксерокопие. Това е протокол, което е вложено, който протокол се сяда, се обсъжда със собственика. Това не е фактура, не е фискален бон, това е протокол. Сядаме и го обсъждаме накрая и казваме цена, каквато на нас ни харесва. Това е. Обсъждаме го накрая, възражения не се приемат. Се уточнява. Кога ни обсъдихме такова нещо? А? С тебе, кога обсъдихме такова нещо? Ма, да не може да го обсъдим, ние го обсъждаме, когато всичко се приключи. Ти предварително не знаеш какво се може. Айде да приключиме. Не знаем какво се... Да не се караме, дай да приключиме. Остави ли листа само? Аз си за тебе, да. Да. Грешка ти и при двамата, защото... Как при двамата, да, Жоро? Къде е моята грешка? Грешка е, че си тръгвал да го правиш без да уточниш тези неща. Как не съм ги уточнил тия неща, бе, Жорка? Човека дойде в отделен ден, мери, смята. Тия 2200-2300 лева, аз от пръстите ли си ги смуках? Нали той дойде, нали той ми ги каза тия неща? Нали след това имаш един месец, в който да ги смята, да ги изчислява, какво ще влезе, какво не влезе? Как да не сме ги изчислили? В смисъл той, че той е дошъл и не си е записал и всичко му е било е така в главата и накрая сметката идва как дойде. Аз каква вина имам за това нещо? А ние сме го уточнили, бе? Значи за мен... седнахме и поговорихме. За мен и за двамата това нещо се пише първо. Бройки толкова, толкова, толкова и накрая се пише. Ако излезе нещо повече или нещо по-малко или такова... Ама лина приятел, той ми казва устно договорка, аз му го казвам... Той ми каза такава цена, той вика, щом те устройва действате. Приказка така беше, умните... Еми... Нали? Какво ти да говорите, свършена работа. Така че... Свършена работа. Така че трябва да си договорите нещо по средата според мен и така. Аз не виждам нищо по средата. Не виждаш нещо по средата. Кое ни ти е ясно, кажи. Аз затова ти го оставям. Да се сравниш. Добре, бе, аз си го оставям това нещо. Да си сравниш всичко, което е. За другото не знам. Знам само, че трябва 10 метра и там колко купи допълнително. Ма какво значи купил тръба допълнително? Кът не си е сметнал както трябва, аз каква вина имам в това нещо? И точно така, той сам го казва. Ходи да купи още тръба. Той ходи да купи още тръба в деня, в който беше дошъл да работи по парното. Тоест идва и се сеща, че не му стига тръбата и заминава на пазар. Аз седя тук и си губя времето, защото той не си сметнал както трябва нещата. И фитинги купи доста, които... Фитингите наистина не можеш да ги сметнеш в това. Ето ти го, един фитинг, втори фитинг, трети фитинг, всичко се, това отделно си брой. Как отделно, той не го ли сметна при първоначалото, бе, човек? Той го сметна отделно, допълнително може да го купи, какво стига един дел човек? Дай да направим парното, че имам работа друга и после ще се разберем, парите ще си ги получиш. А? Казвай, какво правим? Школим да търсим една помпа да купим, да слагаме и това е. Да много намерим. Дано да имам някакъв фирма отворен и време. Ти живееш, мисля, че аз искам да те излъжа, да те оправя. Понеже некоректно поступи, аз ти казах, че... Това е поведението на хора от твоя бранш. Защо? Поведението, смисълта, така са, те са такива. Човек, аз... Съжалявам, че ти го казвам. Аз не съм, но можеш да ме обидиш грам, разбираш ли? Не, много ми не приятно, че трябва да го казвам. Аз не го казвам и да те обиждам, извинявай. Добре, аз също не искам да те обиждам, но това, което правиш, казах, че е некоректно. Не те обиждам по никакъв начин. Аз не го отсичам. Аз ще се чуя с... Защото да... всеки един, който занимава се, знае, че всичко варира. Ма варира, ти ми каза варирането. Каза ми 500 лева. Няма е нищо вариант. Ти ми виждаш, то няма на къде да скочи. На тези цени нещо не. Ние след колко го почнахме? След един месец. Заради тебе, бе? Нали после ти щупен, бе? Не до. Какво? Заради мен ли го после един месец? Аз няма да ми има 10 дена, помниш ли? Така. Аз помня за тези 10 дена. Сега да обясня на хората какви са тези 10 дена. Когато Неделчо дойде първия ден, за да направи оглед и да ми даде цена, с която аз се съгласих, разбира се, го попитах кога може да започне. Той ми казва, на мен буса ми е в сервис. Когато ми оправят буса, тогава ще мога да дойда да започна работа. И аз оттам му казвам спокойно, аз имам 10 дена, в които ще пътувам в чужбина. През това време да си оправиш буса, и като се върна, започваме. Самия той чухте, че каза, след един месец започнахме да правиме парното. Ние след колко го почнахме? След един месец! Останалите 20 дена, след тези 10 дена, в които аз съм бил в чужбина и съм му казал, той буса не го извади от бокса. Той идваше с колата на
този човек, на който съм оцензурирал името през целия клип, защото не искам да го намесвам. Той е мой клиент и няма нищо общо с простотията, която направи Неделчо. Оттам насетне цялата оговорка си беше между нас. Тъй като този човек даде собствената си кола на Неделчо, за да дойде да свърши моята работа, в смисъл ангажимента поет към мене, смятам, че му дължа поне анонимност в канала. Няма смисъл да го намесвам. И именно за това Неделчо си получи парите. Защото най-вероятно нямаше да получи цялата сума, която така или иначе му дадох. И тя я дадох, за да мога с чисто сърце да мога да покажа за какъв човек става въпрос. Сам аз съм виновен. Няма виновни. За кутията? Искам сметката. Има перон да искам си програми. Но тя не е такава. Тук е за друга перона. Не, гледам, че тук пише зависимост от пероната, знаете, те влизат в това. Да, бе, мога да ти го снимам. В смисъл тези. Така, сега майстора отиде да ми купува нова помпа, защото тази била нова втора употреба. Аз му казах, че такова нещо не сме се разбирали. Най-вероятно ще сте видяли и нашия прекрасен разговор, който съм го записал. Сега гледам тук специалния лист, който ми е донесъл. Той е индивид и ми е написал, сега ще ви покажа, доставка и монтаж на тръба с алуминиева вложка F16 по 2, може би 2 мм, не знам. Така, 60 броя. 6,80 ми е написал. Ето тук ви показвам. Дали виждате, не знам. 6,80 се вижда. Обръщам камерата. Ето. Така ще обърна като идиот. Пише Enter. Цената е 1,29. 1,29, първия линк, без да търся цени, без нищо. Той ми продава на 7 лева. Което означава, че една тръба, примерно от този край до този край, закача с две скоби. И цената става 7,80. Нали? Далеко съм от мисълта, че трябва да ме даде на тази цена, която е тук. Но тъй като този майстор най-вероятно е взимал много по-ефтино. В смисъл, тези цени тук си ги е изсмукал от пръстите човека, буквално. И това ми направи впечатление. Който не знае какво да коментира, може да напише в коментарите, че е видял комара, който е каснал на бузата ми. Важно е за алгоритъма. Може би не съм прав. Може да ма хейтите колкото искате, ама ако сте на моето място, ще мислите точно като мен, мога да ви гарантирам. Закрепване на тръба F16. 12 стотинки. Я да видим тук какво пише. С доставка на... Така. Къде беше? Нещо искам да погледнете. Доставка на скоби за закрепване. Скоби за закрепване, ама каквито дойде. Тука не пише F16. Квото е останало, всичко на 2,30. Удри бай Филипе, тая мачка не е нашата. Ще разберете защо малко по-напред във видеото. 46 броя по 2,30. Обръщаме тука. 12 стотинки. Една скоба, за да завие една вида, става на 2,30. Хора, искам да мина ефтино, съм се взимал най-скъпия майстор в София. Доставка и монтаж на тръба с алуминиева вложка, 60 метра по 6,80, 408 лева. Дигаме тук да видим, лев е 20 метра. При него обаче става метъра 7 лева. Хора, това не знам. Не е сериозно. Право ще полудея. Целната помпа, която била втора употреба, Grundfos, където гръмна, ми е сметнал на 220 лева. Той сам си го е измислил това нещо. Няма документ за помпата, няма нищо. Нито ми е било казвано, че ще бъде втора употреба. Ето. Не стига, че няма касова бележка. Гаранционен срок поне написал 12 месеца. Поне един подпис да беше ударил. Няма.
Няма. Ето. Ето го звездата. Само ще видя да не си объркал телефонен номер. Ако е объркан, ще го изпиша да го знаете. Си го запишете в телефонния указател. И така. Ето. 1.20. Това са първите на 12 стотинки. Първите неща, които излизат в Google. Пише доставка на помпена група. Един брой 146 лева. Каквото и да значи това, доставка на помпена група. Така, доставка на алуминиев глидер H500. Тук цената е 37,80. Първото, което отварям, абсолютно същия, 18,90. Погледнете. Същия. Първия, който отварям. Нали, ясно, тук има доставка, има монтаж. Доставка. А, даже монтаж няма. Само доставката на глидера ли струва толкова? Самия глидер ли струва толкова? Ме не знам. Не знам, хора, обаче не пожелавам на никой да бъде в моята... на моето място в момента. В моята ситуация. Аз видим, че момчетата отидоха за помпа, вече ги няма... Сума ти време. Не знам колко. Няма да звъня на тоя. Разбира се, ще звъня на колегата му. Аха, идват. Си взимал си чантата да не му открадна ли? Неделчо. Не може да ти открадна инструментите, бъди спокоен. Ето ти, даже това си го забрал от миналия път. Не, аз съм го изхвърлял, това ще чукам. А, изхвърлял си го. Викам, че си го забрал, съм ти го запазил. Да, да, не, не, просто бургията може да си ползваш, ако искаш. Зарявам те да имаш. Благодаря ти, много си щедър. Благодаря ти, казвам. А, ето. Ключо имаш си тук. Не, дай чантата. Ключове имаме, обаче те трябва да обърнем посоката. Трябва да обърнем, защото всичко става отдолу пак. Е, отка си да напи. Това. Това е сянка. Това е там сянка. Ти какво работиш от къщите си? А? От тук работиш. Не, да се ретурсам. Къде сервираш? Някъде. Това е едно заведение, да. На механа. И оттам се познаваме с... връзката направихме оттам с един мой клиент. Сега знаеш какво ми е неудобно човек от човек. Що с някакъв... как да спестя това, което направи това нещо. Ти ако си на моето място, какво ще направиш човек? 2300. Изведнъж става 3000. Аз те с парите не ги купая, човек. Напълно не съм си направил я сметката. Значи грешката идва от двамата. Ма моята каква е, аз го викам. И го питам, може ли да скочи той? Ако стане нещо, ще скочи 2500. Ама вика, то няма какво. Да му помогне, да ми помогне и на двамата също. А той ми на мен показа по телефон, че с тебе сте говорили, цената на труда се дигнала заради той. По принцип да. Ама по принцип, ама аз не съм виновен за това. Не само, не само труда, те и материалите страшно се дигнаха. Страшно се дигнаха, ама и той такива глупости написал на този лист. Каква е тази тръба? 7 лева, човек. Тръба 7 лева ми е написал доставка на тръба. Коментирайте си. Ама кажи нормално ли е? Али тебе да питам като човек? 7 лева. Първата обява къде отворя в Google и ми излиза 1.30. Тук самия той не може да се стърпи, му става смешно като му каже, че ми е написал 7 лева за метър тръба. Вижте му физиономията още веднъж. Ама кажи нормално ли е? Али тебе да питам като човек? 7 лева. Първата обява къде отворя в Google и излиза 1.30. Той като майстор, ако не е взимал 90 стинки, 1.30 няма. 2.30, 2.60. И къде са 26? Има и 4. Има тръба. Казвам ти първата, която съм видял. Сега те коментирайте и за мен. Не, каквото каже, аз ще си му платя. Той тия неща, тук тия нерви, аз вчера с кръвно ще пукна. Чакай, че като казах кръвно, си изпия хапчето.
Вика, за 40 години най-кофти клиент съм бил. Аз къде съм му казал, че ще му платя абсолютно всичко, което ми каже. Само че... ще го разберат, защото за стока е. Това нещо не е коректно. Аз бях ли при вас през цялото време? Да. Помагах ли? Абсолютно. Плочките щупихте ли ги в банята? Една щупихме, да. Две щупихте. Едната щупихте, защото ти каза да я продупчиш по средата. Ти каза, аз ти казах да я дупнем в фугата и после щупи другата в фугата, която беше. И после ми викаш, че е гръбно огрес. Аз не мога да си сменя плочките в банята заради това. Само една щупих, не? Добре, ако искаш, отидем да ги видим и сега. Така, вече сме в банята. Сега, за да ви покажа, че не е на едно място, ето. Първо, преди всичко останало, иска да ви покажа какви скоби ми е сложил, въпреки че ми ги таксува доста сериозно. Погледнете, навсякъде скобите са с вложки, което го видях съвсем наскоро, между другото. И сега ще ви покажа и причината, заради която ми спука плочките. Само да взема нещо по-подходящо. Така. Ето плочката къде е. Срязах се. Идиот. Така, плочката се вижда къде е спукана, предполагам. Ето като цялото е пукнато е това нещо. Чакайте с мен малко. Ето къде е спука плочката. Погледнете за какъв винт става въпрос, където е сложил. Тук е дупче с 8 мм бургия, за да фане тая скапана скоба. Ето, и на другото място да ви покажа, къде спука също плочката. Ето тук. Фокусирай. Ето. Погледнете, тук по същия начин с подложка. Ето. Това нещо тук според вас дали държи и дали е готино. Ето. На две места изкърти плочките. Първо само да кажа, че тук му обвини мене, че аз съм го бил накарал. Мамка му, какво направих? Аз съм го бил накарал да дупчи в гръбното греса. И нали след като спука плочката, понеже той ми каза, че във фугата му е по-лесно, аз викам, не искам да е тука, за да знам, че е хванало както трябва. Той дупчи тук с 8 мм директно, спука плочката, обвини в мене и ми каза, нали, че аз съм бил виновен за това нещо. И след това аз се съгласих, нали, поех вината и му казах, добре, дупчи във фугите. И следващото, където беше дупчи във фугата, ето тук, както виждате, е спукана плочката, въпреки че е дупчил във фугата. Ето. Така че, все пак, ако сте доволни от майстора и такива дребни неща за вас не са проблем, номера го има на няколко места в клипа, ще го има в коментарите, ще го има и в описанието, така че ако сте доволни от работата на моя майстор, може да се го ангажирате, да дойде, да дупчи във вас и така. Аз само искам да се върна пак на скобите, защо са така. Така, ето показвам пак отново. Хайде, фокусирайте. Така, и тук не е каквото трябва да е. Ето, F16. Тук не е такава скобата. Тук не е такава скобата. Насякъде скобите са големи. Така, ето тук скобата е с подложка. Насякъде скобите са с подложки. Влизаме и вътре. Ето тук скобите също са по-големи. Ето, само че дори не си поиграва да сложи и подложка. Ето. Ето, насякъде. Чакай да светна. Така. Ето и тук. Ето. Това сериозно ли е според вас? Ето тук също. И нали? Виждате го в клипа, той не е някакъв, дето се е научил вчера как се прави парно. Просто при мен печагата реши да си набута абсолютно всичко, което ме остава от обектите. Само искам, така и така съм включил камерата, да ви покажа колко дупки направи, за да ми монтира радиатора. Ето,
Показвам ви. Една дупка, втора дупка, ето, трета дупка, четвърта дупка, пета дупка, шеста дупка, седма дупка. Ето ги, тук са две. Така, тук продължаваме. Една дупка, втора дупка, трета дупка, четвърта дупка, пета дупка. Погледнете за какво става въпрос. Тук като накрая вече се появих аз, защото гледам дупче, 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 викам този човек нова къща ли ще строи, какво ще прави. Идвам. Ама то тук е било фазър, ама то не знам с кома. Ти не го лежаш, че е фазър, бе, човек. Колко дупки направихме на радиатора там, Жорка? За да балансираме този радиатор. Той ми говори, че 40 години работи. Еми добре, де като го виждаш, че е фазър, това нещо. Па сложи един такова за дюбел, дюбел за гипс картон и го направи. Не съм ли прав? Нали, ари, то не е лукс. Сигурно от тях гаража му е по-луксозен от тая барака. Ама трябва ли пък той да действаш? Докато се скарахме и му казах, нали, да сложи дюбел за гипс картон и след това го закрепи. Тук също друго да покажа. Погледнете този повдигач какъв е. Тук този повдигач какъв е. И тук този повдигач какъв е. Каквото откъдето е останало, това е сложил човек. Не си е играл. После, що съм бил недоволен. Ако ви нямате проблем с това, мене ме скара извън нерви. Нали? Първоначално си мълчах, защото цената, която ми каза, беше окей. Обаче, след тези дупки, след скобите, бях се записвал още някъде някакви неща, какво да споделя с вас. Но има време. Продължавайте да гледате, ще ви подам още малко подробности за прекрасната работа, която свърши този човек при мен. Искам и още нещо да кажа, тъй като в клипа казахме, че той ще направи парното за 2 дена. В момента гледате четвъртия ден. Тоест, искам да го сметате по този начин. Аз работя 2 на 2. 2 дена работя, 2 дена почивам. Идеята ми беше да може да дойде за 2 дена да свършим някаква работа и следващите 2 да си отида на работа. В дните, в които реално аз съм бил тук да му помагам, аз можех да бъда там и да изкарвам пари. В смисъл, можех да бъда на работа и да изкарвам пари. Реално, едновременно, първо не изкарвам пари и второ, той ми дига цената с... Вече обяснихме с колко пари, не искам да се повтарям. Та... Сметнете дали е окей, дали е коректно. Може би и аз да съм сгрешил в нещо, в някои от моите преценки. Приемам критика. Ако някъде съм сбъркал, възможно е. Просто толкова много се бях бесил, толкова ми се беше вдигнало кръвното, че дори на места не знаех как точно да обясня проблема, който имаме. Стига съм се обяснял, че май пак разбутах кръвното. Продължаваме да гледаме. Дупки направи колкото котка да мини. Значи дупките няма начин да са по-малки, даже са малки. Трябваше да станат както Най-я направи, за да може с флекса. Добре, що така мислиш? Значи няма бургия, която дупчи тухла, дърво, метал едновременно. Добре. Сега тук най-вероятно не разбирате за какво говори тоя човек. Въпреки само да кажа, че Жорката беше доста по-разбрания тип. Лошото, че не взе отношение, защото те двамата са си взимали решение заедно, че труда поскъпнал и реално ще вземат пари от мен, нали? Които аз им ги дадох. Но за дупките, за които става въпрос, сега искам да ви покажа за каква дупка става въпрос, за кои дупки говориме, понеже не може ли да станат, даже били малки тези дупки. Забележете, ако искате, върнете си клипа малко по-назад. Те няма начин да са по-малки, даже са малки. Дупките били малки, които са направили. Сега ще ви покажа за каква малка дупка става въпрос. И после ще ви дам аналог как друг майстор ми е направил дупка, която според Жоро няма такава бургия, която може да дупчи по този начин. Ей, сега ви показвам, просто се намира в ето този ъгъл и трябва да изместя сушилнята. Така, ето за тази малка дупка става въпрос. Това е малката дупка. Според Жоро трябва да бъдат още по-големи тези дупки, понеже минава тръба от тук. Така, това е малка дупка, забележете. Погледнете по какъв начин е скъртено. Тук имаше перваз също. Както виждате, перваза е сменен. Тук какво е дупчил, не знам. Не беше така. Изкъртиха целият перваз. Сменях перваза.
Ето тук зад пералнята също искам да ви покажа, за да минат 4 тръби, как изглежда дупката. Просто не ми се играе да местя цялата пералня, за да ви покажа. Предполагам, че ще имате някаква представа. Дупка 20 на 20. От вътрешна страна не искам да ви показвам. Ето сега ще ви покажа. Сега ще ви покажа как Роско, моя майстор, моя приятел, ми направи дупка. Тук, ако не сте гледали клипа, когато тук имаш един прозорец, аз издъних всичкото това нещо. Цялата стена зад тези плочки е с дърва, с панелни радиатори, разделени на две, т.е. с метал. И след това има плочки. Сега ще ви покажа някои по-нови, по-млади майстори, как работят, по-съвременни майстори, как изглежда дупката на един съвременен майстор и на тоя не искам да го обиждам. Вие си го наричате както искате. Сега искам да ви покажа само. Ето, въртиме. Опа! Така. Ето тук. Искам да видите. Тук Роско прави дупка. Ето как изглежда. Една дупка в плочката. Отзади също има дърво. Панелен радиатор, т.е. ламарина. Плочката как е отрязана. Ето, показвам ви и другата. Не знам колко се вижда. Ето. Та, сами си направете изводите. Прав ли съм? Глупости ли говоря? Съчинявам ли си го? Имам нещо против този човек и ви лъжа по някакъв начин. Просто правя този клип, за да предпазя някой от вас. Но пък, ако някой смята, че това, което този е направил, е окей, пак казвам, звънкате му, има номер и така. Очаквам вашата подкрепа и вашето мнение в коментарите. Той има, има така преза, ама... Щом така мислиш, са други такива. А, оказа се, че имало такава фреза, имало такава бургия, можело да стане, ама що да се занимаваме, като може да направим дупка, колкото да мине котката през нея. И аз викам, айде, нали, намирал съм си някакъв ефтен майстор, ще го преглътна, и това ще преглътна, и онова ще преглътна. Това, което казвам тук, е, че за 2200, 2300, дори за 2500, бих преглътнал тези неща. Ама да ми дойдеш с фактура ли, с фърчащ лист за почти 3000 лева, това вече преля чашата. Това ме накара да се държат по този начин, да се скараме и така. Това беше. Просто първоначалната оговорка от 2200, айде, тъй като насякъде го казваме 2300, да е 2300, съгласен съм да се щупи някоя плочка, съгласен съм да направи по-голяма дупка, защото му е лесно. Обаче да направиш тия говна, в смисъл да направиш 300 дупки тук, да закрепиш един радиатор и после да искаш 5-600 лева отгоре над това, което сме се разбрали, да ми обясняваш, че труда поскъпнали и фитингите поскъпнали, а в същото време аз съм бил плътно до теб и съм ти помагал и съм си губил времето и вместо да отида някъде да изкарвам пари, аз съм бил тук да те чакам да ходиш да си купуваш материали. Разбирате за какво става на въпрос? Ама, не знам. И ти мислиш, че аз съм го питал дали помпата е нова и той вчера ми е казал, че е втора употреба, и аз днес го питам, че ми е казал, че е била нова. Сега говорих, но това каза, че бил казал, че... Какво каза? Че е свалена, че е нова. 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 За 220 лева гаранция, втора употреба, помпа искаш. Добре, аз ти дам. Как да втора употреба? Какво значи? Не е чисто ново, бе. Ма нали ми каза вчера, че е чисто ново, бе? Не съм ти казал, аз съм свалил помпата. Че е свалена, че е нова. Значи? Не е чисто ново, бе. Че е нова. Значи? Не е чисто ново, бе. Че е нова. Сега говорих, но това каза, че бил казал, че... Какво каза? Че е свалена, че е нова. Еми, свалена, нова, ни документи, ни нищо. Тук става въпрос, че когато той ми обяви цената по телефона, че е близо 3000 лева, и аз вече
избеснях и му казах всичките тези неща, които виждате в клипа. За дупките на радиатора, за дупките в стените, за скобите. И че ми е сложил помпа втора употреба. И той ми вика, как ще съм ти сложил втора употреба помпа, тя е чисто нова. Аз няма как да съм го попитал, ти свалена помпа ли ми сложиш, защото не е логично. В смисъл, един клиент не разговаря така. Казах му директно, ти си ми сложил помпа втора употреба, защото то се виждаше, че помпата не е чисто нова. Но пак, нали, викам, за цената тя една помпа струва 200-250 лева. Викам, ще си купя една нова помпа. Та, за това става въпрос. Продължаваме. Мъжката е нова гаранция, манансия. Написал ми 12 месеца на някакъв фърчащ лист. Ни са подписал, ни нищо. Когато говориш с мен, тогава. Сега с него си пазарил. Ама аз ще си говоря с теб, бе, човек. Нямам право да взимам отношение. Не, бе, да чуя твоята гледна точка. Лошо видя ли от мене тук за тия 3 дена? Аз искам да сте доволни и двама. И аз искам, ама... Ще сме. Да не го направи. Той ще го направи някой това парно. То не остане това. Той е направено, той е готово. Даже дай трещици, заредиме печката, докато той се мота. Нали, още ще това стало пари да ми иска. За какво? Да сме заредяли печката. Аз ще я заредя, дай. Хайде ли за трескичките? Има горелка, да, има всичко. Да, ето да. Такива неща. Жорка, ние говорихме, приятелю, седнахме, е така както тебе. Аз мисля, че говоря с нормални хора. Аз съм бил пич и съм пич и винаги ще бъда пич, разбираш ли ме? Сега ти слушай, ма, слушай ма сега, който... Викам, искам да знам колко струва всичко. Казах му, проблеми имам с тока. На тебе ти го казах още първия ден. Проблеми имам с тока. Той накрая ми бил казал цената, не ми бил включил UPS-а. Вика майната му на UPS-а. 200 лева ще ги преживея. Разбираш ли? Още оттам почнаха циганите. После ми носи помпа втора употреба. Вика мари майната му една помпа, тя е 100 лева. Обаче той прекали човек. И накрая ми обявява цена 860 лева отгоре. Къде направи 30 дупки, докато ми монтира радиатора. Трабата 7 лева ми написал монтаж. А, в скобите, ще покажа ли колко ми ги написал? По 2.30 ми написал една скоба за маркуча. Да, ключовете, къде останаха големите? Ключовете е там на, това, на рафтовете са ключовете. 12 тинки за възмикърнат първата. Е, 12 тинки, да? Е, сега ще го покажа, бе. То не е 100, то не е 200, то не е 300. Добре. Щом казваш, че не е? Скоба за радиатор си около левчета. Добре. Скоба с дювална и което. Ай, вътре бяха, бе! Някъде бяха. Нали? Това не трябва ли да е отгоре, бе, Неделчо? Кое, бе? Ти ми го обяснява това, че трябва да бъде отгоре. Ако протече електрониката, ще се такова. Нали ти ми го обясни? Сега не си го... Ако искаш, остави го така, ако виждеш. Не, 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 той ама ти ми го каза това. Той го бърда, той го бърда за отгоре, сега обърнам помпата. Вие се издервихте, аз се пийте едно такова. Ако искате да пиете по нещо, мога да почерпя всичко. Има водките, уиските, ръки и кое което иска. Успокойте топката да се работи като хората. Пускай, тя е пускай водата. Абе, то термоманометър. Даже не се е прицакал, бе. Жоро, кой не показва никакво налягане, не ми дига, бе. Къде да ни дигат трибарата? А, не. Чути. Там спре ли е водата? Тук.
А, чакай, чакай, чакай. Да, връща ще не съм отворил. О, тук е пълно. Тук е тече. И там ще го стегне. Стегни. Виж там, сложи кратко. Къде капита? Всякъде. А? Всякъде. Вале! Ако не си превеждате какво мънка тоя, пита откъде капе, другия вика от всякъде капе. Всичко тече, добре че отдолу съм на балато ми, иначе не ми се мисли просто какво ще да бъде. Не спи, спи да го видим къде. Такова, не се откъде че. Спи. Не се откъде че. Здраво! Сега отваряме един по един тук. Отваряме един по един крановите ми. Първо бойлера, ето го. Там дойде ли въздух? Бойлера пуснато, отворил съм го. Лирата отварям. Отварям лирата. Чакай бойлера да напълни. А? Чакай бойлера да напълни, вика. Не е ли напълно, той го отвори. Има още въздух. Е, тук тапата и няма, бе. Защо няма тапата, бе? Я служа това. Що е, няма тапата, бе? И тук протече радиатора. На бай Жоро даже му е смешно. На мен ми се реве от тия двамата. Затвори крановите на първия. Айде още един теч в къщата. Ама за 3000 лева толкова. Ще го преживея някак си. Вие лирата обезвъдушили ли сте? Да. Не, не, питам просто да се мога да... Тя е ръчно, нали тя? Тя е ръчно. Обезвъздушено, но няма въздух никъде вече. И тук само това теч, спря ли? Къде има теч? Еми тук каза, че бил от кондензата, ама... Все пак, да виж, че ах... Тук сложих, но това няма. Тук е на една прити печка. А? Една прити печка на задния ъгъл на заварката. Тече отдолу, тече, тече. Прави една чернилка. Е, той също направи сега. Конденс. На втората година отидехме на... Не ръба точно една. Е, да, но тук е спре сега. Няма. Аз още го забърсах. Така ли? Те, нали ги изпитват, бе? Кой ти ги направим? Да ги надуват. Не знай, че е избирателно, но... На 10-1. Не знам дали е вероятно, но знам, че ги надуват. Ако сте готови, казвай, там и да е такова. Не сме готови, че така е. Какво е?
оставаш само да ги изгориш тия дърва, защото няма кой ми правиш и ги изгоря. 860 лева, искаш така? 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800 и 50. Ето и 60. Пак ти казвам, не си коректен и... Не, аз... Каквото си казал, аз съм ти го платил. Каквото си направил, аз ще го покажа това нещо. Кърче, кажа ти, кажа, че не се притесняваш. Дало да работи тия неща. За работенето, виждаш го. Върти, топли, това е. Добре, аз това исках. Аз виждаш, че не се заяждам. Напротив. Но, както и да е. Помисли, ако има нещо, което да се опипне, ако нещо сме пропуснали, помисли го и живи и здрави. То няма, няма. Да бе, добре, просто само казвам. Храно е отворено, всичко си върти, изгори ги тия дърва и си готов да вземат. Това е идеално налягане. Едно и пет да държа така? Да, пет го държи, защото ти имаш 1 метър воден стълб, 1,20 метър го слушаш. Но, за да има налягане в котела, винаги трябва да е над една атмосфера. Ние го правим атмосфера и половина. Добре. Това отговаря на блокове на 15 метра воден стълб. Ако 1,5? Да. Защото всяко едно деление е 1 метър. Те са тук 15 деления. По 1 метър са 15 метра. Ясно. Ами аз ще се въртна тази направо тук да си ми показва на 1,5 да знам на колко да е пълна. Пък тя като загрее вече малко. Да. Ето тя спръзва, ето ти. Ето е овцерка за спръс. Той си е даден спръс, то няма никакво... И трябва да равнят двете, черната и черната трябва да си равнят. Е, така ли. Може да ти качи черната, че като да дигнеш по-висока температура, да ти качи малко повече да се задава лягане. То, каквото и да направи, то ще се го изхвърли вече, то нищо не зависи от мене. Единствено, после да я допълня малко. Няма, то няма да ти изхвърли, защото това ще балансира на 3 бара, като достигне. Тя като засигне тук, като надвиши това налягане, тогава ще балансира. Ага. Това е аварийно. Балансира. То с тези дърва няма как да я пригрея. Да, няма смисъл защо да я пригряваш. Тя още в началото, така докато се обгрезе, не трябва и много яко да се пари, докато я разгориш. Това е, ако има нещо, се чуваме. Ако нещо такова, се опазваш, няма никакви проблеми за всичко друго. Е, единствено за парите, ама... Тя ме не бъркаш, ти не си в някой малък град. София, все ще се намериш някой да работи за теб. Работа има, не се работи. Аз ти го казвам. Знаеш колко много работа има? Е, да, това като взимаш по една трета отгоре на всеки обект, може да си почиваш малко повече, отколкото е нужно. Достатъчно съм работил вече на моите години. Добре, не жив и здрав да си. Аз съм ти казал всичко. Здравей! Чао, Жоро. Чао. Аз към тебе нямам нещо. Вече сега, ако има нещо, ти звънна. Аз също. Я да ли ти трябва само номера да аз. Ето така, завърши всичко.